Сега ще разгледам лазерни системи за литотрепсия. Механизма на разбиване на твърди структури е сходен, по който се получава резекция на меките тъкани с холмиевите лазери. Мощният лазерен импулс, който излиза от влакното, се поглъща от водната среда, която е около камъка или е просмукана в него. Като пак по същия начин имаме термокавитационен микровзрив, който се превръща в хидравлично налягане. По този начин се разбива твърдата структура, било отвън или вътре. На филмчето може да се види как точно се случва. Какво е важно да знаем? Кои са важните характеристики на холмиевите лазери? Знаете, те генерират на 2,1 микрона и параметрите, които ние гледаме по брошурите, са най-често енергията в импулс и честотата. На графиката е даден един импулс, където щрихованата зона е енергията му. След това имаме честота на повторение на импулса. Това е през какъв период идват лазерните импулси. По една много проста формула се изчислява средната мощност на лазера. Енергията в импулса по честотата дава средната мощност. Трябва да знаете, че максималната мощност никога не се постига с максимална енергия в импулса и максималните честоти. Максималната енергия при тези апарати се постига при някакви техни междинни стойности. Но за процесите на разбиване на камъните има някои супер важни параметри, които обикновено само фирмите, които имат качествени резултати, обявяват, а другите тихомълком премълчават, като един от тях е така наречената пикова мощност. Това е колко високо стига връхчето на лазерния импулс и съответно продължителността на този лазерен импулс. На следващия слайд съм ви показал два лазерни импулса, които са абсолютно идентични по енергия. Единия е 4 джаула и другия е 4 джаула. Но първия постига тези 4 джаула за около 160 микросекунди с пикова мощност близка до 17 кВт. Втория достига тези 4 джаула за около 460 микросекунди и пиковата му мощност е около 6 кВт. Искам да ви кажа, че импулса с висока пикова мощност има много по-голяма разбиваща сила и примерът е много сходен като удар от един каратист, когато разбива тухли с ръката си. Ако имаме остър, отсечен удар, тухлите се разбиват, в другия случай нищо не прави. А хубавите лазерни източници са тези, които могат да дадат голяма пикова мощност при една и съща енергия в импулс. Друг важен параметр, който трябва да гледаме, когато избираме холмиевите лазери, е първият импулс, който се генерира от лазера и той трябва да е с номинална енергия. Трябва да знаете, че при повечето от фирмите, производители на холмиеви лазери, оптимален лазерен импулс се постига едва след 6-7 импулс, след като натиснем педала на лазерния апарат. Защо първи импулс трябва да е с номинална стойност, т.е. с нужните параметри? Обяснението е много просто. Когато ние сме намерили камъка, който знаете ендоскопски е трудно откриваем, прицелили сме се в него на подходящо място, за да бъде атакуван, тогава и промивната течност е бистра и ако в този момент лазера изгенерира едно мижаво импулсче, какво ще се случи? Камъка само ще бъде избутан, преместен, скрит. На всичкото отгоре това малко мижаво импулсче ще размъти промивната течност и нашата възможност да се ориентираме и открием камъка наново ще стане много по-сложна. Така че първият лазерен импулс е супер важен. Входно е като снайперист, когато се прицелва в обекта си. Каквото направи първия изстрел, това остава като ефект. Друга важна характеристика, която трябва да знаете, е възможността на работа на апарата с минимално тънки влакна. Защо е важно това?
Ами тъй като всеки холмиев лазер може да работи с дебели влакна, а само качествените апарати могат да работят с тънките влакна от порядъка на 10 микрона. Тънките влакна могат да бъдат използвани за всякакъв тип ендоскопска техника. Да бъдат заведени до най-отдалечените места или до най-трудно достъпните, или да бъдат огъвани максимално много. Именно поради тази причина е хубаво холмиевият лазер да може да бъде куплиран в тънки влакна. Искам да ви обърна внимание на дъстинга, познат още като попкорн метод. Какъв беше този метод? Идеята на дъстинга е влакното да бъде доведено до зоната, където се намира камъка или камъчетата, най-често бъбречното легенче. И там лазера прави поредица с максимално висока честота на генерация на лазерни импулсчета, като се разчита камъчетата случайно да попаднат на обсега на лазерното лъчение и така, като пуканки, които подскачат, лека по лека да се разпрашават. Именно за това се казва дъстинг или попкорн. В този метод се ползват лазери, които работят на висока честота и сравнително не голяма енергия в импулс. Какъв е риска? Ами, както ви казах, мощността, отделена в тялото от лазера, е функция на честотата и енергията в импулса. И ако се окаже, че тази вложена мощност е по-голяма от мощността, която промивната течност може да изведе извън тялото, има голяма вероятност органа, в частност бъбрека, да бъде прегрят, т.е. термично увреден, и поради тази причина аз акцентирам върху една физична закономерност, за която лекарите трябва да обърнат внимание.